Welcome to Stara Zagora, Bulgaria, where innovation in retail comfort meets energy efficiency. This new car parts store was designed with sustainability and indoor comfort in mind. At its core, Damvent's revolutionary VMF system. The variable multi-fluid flow VMF system is an all-in-one HVAC solution. Heating, cooling, 100% fresh air ventilation, humidity control, and sanitary hot water, all delivered through a single compact unit. It replaces 3 conventional systems: VRF condensing units, air handling units, and dehumidifiers. In a retail environment like this, indoor comfort is critical. The VMF system delivers stable temperatures, quiet operation, and hygienic 100% fresh air. No recirculation, no drafts. There are no indoor fan coils, no refrigerant lines inside, and no condensate pipes. Just clean, efficient comfort. The energy performance speaks for itself. Compared to traditional VRF Plus AHU systems, this installation consumes up to 75% less energy and requires 50 to 75% lower installed electrical power. Thanks to variable water temperatures and floating set points, the system adapts in real time. No waste, no excess. Maximum efficiency, always. Съм Свилен Енев, управител съм на фирма FlexZone. Фирмата е създадена 2008 година, като се занимава с внос и търговия на едро и на дребно на автоаксесуари. Успяваме да получим с една машина както отопление, така охлаждане, вентилация, пречистване на въздуха и гореща вода. На второ място ефективността като мощност и разходи е значително по-добра от другите системи на пазара. С софтуер, който е инсталиран на моя компютър, аз мога да контролирам нивата на температурата във всяко едно помещение, да спирам работа на системата и да виждам средна консумация за целия период, какви са разходите. Не на последно място, нивото на комфорт е несравнимо спрямо останалите климатични инсталации на пазара. Липсва конденс, силно движение на въздуха, кабели, поддръжка. Поради тази причина ние се спряхме на VMF системата на Damvent. Има моменти, в които даже хората мислят, че не работи системата, нищо не се чува, няма никакъв шум. Все още нямаме изминала една година от инсталирането на мощността, но до момента виждаме, че е почти 2 пъти по-ниска консумацията спрямо останалите климатични инсталации на пазара и очаквам, че това ще бъде и дългосрочен план по-добра ефективността от ползването на тази система. Да, със сигурност. Damvent и архитект Влайков работят по въпроса. Планираме да инсталираме допълнителни фотоволтаични системи към вече монтираните соларни съоръжения. За фирма FlexZone е важно да бъде надежден партньор и да използва природосъобразни устойчиви технологии, които да гарантират успеха на фирмата и на нашите партньори. Нивото на комфорт е отлично и температурата в помещенията е равномерна. Няма шум и не се налага да проветряваме, което е най-важното сутрин. The result? Greater comfort, lower operational costs, and minimal maintenance. VMF technology directly supports the goals of EDGE Green Building certification, reduced energy consumption, low installed power, and water heating efficiency, all in one package. It's the perfect solution for retail, office, and hospitality projects across emerging markets. From Bulgaria to UK and to Africa, Damvent is changing the future of commercial HVAC. If you're building for comfort, performance, and sustainability, think VMF.
VMF не е продукт, не е система, а VMF е цялостна концепция за отопление, вентилация, климатизация, превъзхождаща всички добре познати и наложени вече продукти и системи на пазара. Тя е предназначена за всеки един климат и всяка една точка на света, за всеки един вид обект и приложение и за всеки един размер и мащаб на проекта от най-малки до най-големи. VMF представлява и 100% отговорност за отопление, вентилация и климатизация само от една машина и само от една фирма Danvent. VMF е термопомпа въздух-вода с интегрирана вентилация и система за енергиен мениджмънт, която осигурява 5+1 функционалности, а именно отопление, охлаждане, вентилация или 100% пресен въздух, битово горещо водоснабдяване, контрол на влажността в летен режим и най-важното система за енергиен мениджмънт и мониторинг. VMF е предназначена за всички свободомислещи хора, за собственици и инвеститори, които сами управляват своите проекти, но най-важното сами плащат своите енергийни разходи. И най-вече VMF е предназначена за всеки един климат, за всяко едно приложение и за всякакъв мащаб на обекта. С VMF ние създадахме своя собствена паралелна ОВИК реалност и ви каним да се присъедините към нея. Contact us today to bring VMF technology to your next green building project.